На обновената учебна площадка за безопасно движение, оборудвана с пътни знаци, пътна маркировка и регулировчик, лагерници, почиващи в базата на ученически отдих и спорт в Равда, показаха на практика дали знаят правилата за уличното движение. В последния етап на тази годишната национална лагерна викторина по пътна безопасност, учениците от западните покрайнини, малки художници от Арт Студио в Казанлък, гласовите певци от Плевенски хор Званика и пловци от Стара Загора караха велосипеди в реална пътна транспортна ситуация, давайки път на пешеходците, един от които бе и талисман на състезанието, Котето Стопчо. По-малките мълчугани, които не можеха да карат колело, редиха пазели с различни пътни знаци. Какво ти хареса най-много в състезанието? Ами, че се научават повечето основните правила за безопасността на движението и че повече деца вече знаят правилата, знаят и знаците, и значението им и къде трябва да пресичат. Беше повече интересно, понеже научаваме нови неща и знания, докато се забавляваме тук в тази база. И мисля, че това е един добър и интересен начин, за да освоим това, което иначе ни е трудно да научим. Пътната обстановка в страната и статистиката за пътно-транспортните произшествия продължава да са тревожни. Затова една от целите на обучението на лагерниците за пътна безопасност е децата да бъдат коректив на родителите си, когато те шофират неправилно. Голям е броя на загиналите като пътници. Това е проблем на възрастните. 95% от загиналите и тежко ранените деца са по вина на възрастните. Само 3% са по вина на децата. Нали си давате сметка, че децата са много по-добър участник в пътното движение. 3%, а 95% възрастните. Другите 2% са, нали, пътища и разни други такива проблеми, които се създават. Така че ние търсим начин да се справим с тези недисциплинирани, нетолерантни водачи, но борбата е трудна, войната по пътища продължава и търсим възможност един мост и един коректив да ни бъдат децата.